Здравейте, аз съм Monster BG и това е пети епизод на Unboxing на Pokemon Black and White. Първо искам да се извиня, че не качвах толкова много време. Имах много работа, свързано с училище и така нататък. Но ето, че намерих време и то малко, за да направя още един епизод. И ето бустера. Нека да го отворим. Добре. Започваме с Фрилиш. Item. Experiment Sure. Хриктум. Стармай. Бронзонг. Мяут. Zekrom. Хипопотас. И Нузлив. Добре. Хубави карти. Хич не е зле. Въпреки че ми се повтарят. Също имам една добра новина, поне така мисля. Приятел успя да ми направи програмата, с която ще снимам клипове на Майнкрафт и сумата още простоти. Това беше от мен. Абонирайте се, дайте лайк, коментар, каквото искате, не ме интересува. Аз бях Monster BG и чао!